Намачка ли си своите хартия за рисуване преди да тръгнете? Ядосни сте. Но тогава ви хрумва. Оставяме хартията тук. Включваме я в контакта. Чакаме да позагрее. И малко гладим. И ето, като нова, малко изгънка, но това е всичко от мен за сега. И виждате ли ме тихо. Това е всичко от мен за сега и до следващия път.